Всяка година във Великобритания над 19 000 велосипедисти претърпяват злополука. Почти всеки ден се разминавам на косъм с нещо. Трябва да предвидиш как ще реагира таксито пред теб или пешеходците, които доближаваш. Поне веднъж дневно се отървавам на косъм да ме блъснат. Младият водач се разсеял и ме блъсна отзад. Извадих голям късмет. Лекарите ми казаха, че 95% от хората с такива травми не оцеляват. Караме по пътища, построени преди 100 години, за много по-слаб трафик. Когато карам по тъмно, съм по-слабо видима за околните, затова гледам да не се прибирам с колелото вечер, много по-опасно е. Volvo представя Life Paint. Life Paint е уникален спрей, различен от светлоотразителните продукти на пазара. Когато го напръскате върху нещо, светлоотразителните частици полепват със специално лепило. Спреят е невидим през деня, но нощем се отразява в светлината на фаровете. Volvo са известни с иновациите си за безопасност. Life Paint прилага принципа на зрителна острота 20-20 и предпазва пътниците във и извън автомобила. Трябва да бъдеш възможно най-видим за околните. Това е хубавото на Life Paint. С него е много по-трудно да не те забележат. Да си сложиш нещо, което рязко ще привлече вниманието на шофьорите, като мен, е фантастична идея. Безопасността на велосипедистите в Лондон не включва само тях, а и автомобилите, пешеходците, споделянето на пътя с другите участници. Чудесно е, че автомобилен производител се включва, за да помогне на велосипедистите и на водачите да спасят човешки живот. Най-добрият начин да оцелеете в катастрофа е да не катастрофирате. Life Paint.